Oui, je suis très content, c'est la deuxième fois. Много съм доволен от наградата, за втори път получавам тази награда. Donc, je vais remercier déjà mes coéquipiers, les joueurs de Levski. Благодаря на моите съотборници от Левски. Voilà, je vais remercier le staff technique, le coach et les adjoints et tout le monde. На техническото ръководство благодаря, на старши треньора и на всички, които са свързани с отбора. Voilà, je vais remercier monsieur Tonef aussi qui m'a fait revenir au Levski cette année. Мусю Донев. Ivo Tonef. Иво Тонев. Благодаря конкретно персонално на господин Иво Тонев, който ме доведе в Левски. Voilà, c'est lui qui m'a donné la chance de revenir encore au Levski, de pouvoir jouer. Той ми даде отново шанса да се завърна в Левски и да мога да играя. Voilà, je suis content d'être dans l'équipe de Levski, ça se passe bien. Много съм доволен да бъда в отбора на Левски. Мисля, че всичко върви добре. Да, той така и резултатите го показват. Заповядайте за въпроси, колеги. Да. Ами въпросът ми е в Локо Пловдив, въпреки че блестеше на всички, не вкарваше чак толкова много голове. Сега за 4 кръга вкара вече 4 гола. Това, че има по-качествени съотборници за него, допринася за неговата резултат. Malgré que tu étais le bon joueur, le meilleur joueur de Lokomotiv Plovdiv, tu ne marquais pas beaucoup de buts là-bas. Oui. Maintenant, pour quatrième tournoi, tu as marqué beaucoup de buts. Oui. Quelle est la raison pour laquelle tu marques? Tes équipiers sont bons ou quelque chose d'autre se passe avec toi? Non, parce qu'en fait, moi je participe beaucoup dans le jeu. Comment? Je participe beaucoup dans le jeu. Участвам много в играта и в матча. Donc, des fois, le but, c'est pas forcément important pour moi, mais c'est de jouer, de pouvoir aider mon équipe, en fait. Голът не е най-важното нещо за мен, но и съотборниците ми помагат също. Voilà, Lokomotiv, bon, je bougeais beaucoup, je demandais le ballon à gauche, à droite, je venais défendre. В Локомотив се движех много, исках топката от ляво, от дясно. Oui. Mais bon, c'est la chance aussi, j'ai de la chance. Но това е и късмет да вкараш гол. Преди всичко. C'est de la chance aussi. Bon, je me sens bien aussi, j'ai pas de blessure, j'ai rien, quoi. Не съм контузен, имам късмет. Няма контузия, няма. Добре. Чувства се добре. Няма. Et t'as de la chance de le marquer. Voilà, имам късмет да бележа много гола. Да, заповядай, какво специалите? По голямата конкуренция в Левски е причина така повече да се стара и иска да се доказва. Quelle est la raison pour laquelle tu joues plus qu'un Lokomotiv? La plus grande concurrence en équipe ou quoi? Et peut-être Joao Silva qui est ton concurrent pour la place au jeu, par exemple. Moi, dans ma tête, le premier concurrent, c'est moi-même. Първо в главата му, когато се говори за конкуренция, най-голямата конкуренция е самият той за себе си. Je regarde pas ce que quelqu'un d'autre fait. Je regarde d'abord mon travail. Първо гледам моята работа, не гледам другите. Et il faut que je travaille bien pour que je me sens bien. Quand je me sens bien, il n'y a pas de problème. Когато се чувствам добре, работя добре. Сега се чувствам добре и затова работата върви. Mais la concurrence, j'ai toujours connu la concurrence depuis Sochaux, Brest, Strasbourg, c'est pas un problème. Конкуренцията за мен не е ново нещо. Още от Брест и Сошо има голяма конкуренция, така че не е нещо ново за мен конкуренция. Il faut être le meilleur. Трябва да бъдеш най-добрия. Да, Ходил вече няколко години си в България, харесва ли ти в България, за какво още не можеш да свикнеш и с София харесва? Извинявайте само за момент, се разсеях първата част на въпроса. харесва ли ти В България? България, с какво още не можеш да свикнеш? Да. La Bulgarie te plaît? La capitale de la Bulgarie, Sofia, te plaît? Oui, j'aime bien la Bulgarie. D'ailleurs, je vais commencer les cours en bulgare pour commencer à parler. Харесва ми много България, започнах да изучавам български, за да мога да разговарям на този език. Dis-lui que le mois prochain, je vais prendre un professeur pour parler bulgare. За следващия път, може би ще мога да отговарям сам на френски. Ще си взема учител. Ça, je pourrais faire les interviews en bulgare. И ще мога да давам интервюта и на български. Drugi mesec. Est-ce que tu peux dire quelque chose en bulgare? Oui, je sais pas, il veut quoi. Dis quelque chose. La phrase, quelque chose que tu connais. Как си, добре. Браво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. И браво, довиждане, няма нищо. Други месец старче.
какво не можеш да свикнеш в България? Avec quoi tu peux pas, par exemple, avec quoi tu peux pas réussir contexte quelque chose, par exemple. Quelque chose ne te plaît pas en Bulgarie, par exemple. Non, maintenant je suis content parce que ma femme et mes 2 enfants sont à Sofia. Доволен съм, жена ми и децата ми са тук. Voilà, ils vont à l'école française, donc je suis très content. C'est pour ça que je Ici, me à sens Sofia? bien. À Sofia, oui. Няма нещо, с което да не мога да свикна. Чувствам се добре. Те ходят в френско училище в София. Voilà, à Plovdiv, c'était plus dur parce que j'avais pas de famille, je suis resté là-bas 2 ans В tout seul. Пловдив беше по-сериозно, по-трудно за мен, Voilà, защото семейството ми не беше. voilà, maintenant toute ma famille est ici, donc il n'y a pas de problème, c'est pour cela. Сега семейството ми е тук, нямам проблеми, няма нещо, с което да имам проблеми, да не съм свикнал. БНТ. Извинявай. Първо един такъв въпрос за шаговиците, къде преминем към по-сериозния. Коя е най-трудната българска дума, да почнем да си говорим? D'après toi, quel est le mot plus difficile bulgare? Le mot le plus difficile? Oui, bulgare. Si tu as quelque chose à dire, par exemple. Alors, le mot le plus dur... Drugipat? Други път, la prochaine fois. Ouais, Drugipat. Други път, la prochaine fois. Ouais, c'est ça. Другия път. Drugipat? C'est difficile à prononcer. Oui, j'ai Drugipat. Не мога, трудно е за произнасяне другия път. За него. Сега вече сериозно, Une question sérieuse. Републиката на Левски сякаш ще прие малко резервирано, може би заради тези скандал, който ти разрази около тебе. Как ще коментираш ти лично това, което се случи с стюардите на пистите след един потъден пистите на Левски, с Ботев? Как ще се отрази на теб? Изпълня ли, че си се замислил да напуснеш Левски? Tes relations avec le public de Levski ont pris difficilement le public. Quelles sont tes liaisons maintenant? Et est-ce que tu peux dire quelque chose concrètement pour le scandale avec des stewards? Non, pas forcément. C'est quelques personnes qui, pour moi, ils sont cons, c'est tout, parce qu'il n'y avait rien à Според мен faire. това са някои човека, които са глупаци. C'était pas tout le monde, c'était 2-3 personnes, je pense. Това не са всички обаче. Това не са всички хора. Това са двама или трима. Двама или трима. Voilà, 2-3 personnes. J'ai pas compris, moi. Двама-трима човека, които аз не мога да разбера. Sont des connards, quoi. Non, pas connard, mais je sais pas, j'ai pas compris pourquoi ils ont fait ça. Pour moi, c'est pas des personnes intelligentes, c'est tout. Не можах да разбера защо са направили това. За мен това не са интелигентни хора. Voilà. C'est parce que moi j'ai fait mon match, j'ai fait un bon match, on a gagné et je suis parti leur saluer, donc je n'ai pas compris pourquoi. Аз си свърших моята работа, направих един добър матч, отидох да ги поздравя и това се случи. C'est pas tout le public, hein. Това обаче не е Voilà, цялата публика. Това не е цялата. j'ai pas dit lui que j'ai pas de problème avec le public de Levski. Нямам проблеми с публиката. Je fais quand je rentre sur le terrain, je donne le meilleur, c'est tout. Когато съм на терена, давам най-доброто.